Предстои ти ремонт на баня. Сега ще дам ценни съвети за замазката и обработката на стените. Замазка по принцип се прави, когато има някакви промени по отводняването по сифоните в банята. Но реално понякога се налага и при бани ново строителство, които имат сифони, всичко няма да се правят промени, но реално не е направен правилния наклон. Казвам го, защото много майстори компенсират тези разлики с лепилото за плочки, но реално погледнато, ако отклонението е повече от 2 см, то не трябва да се прави с лепилото с плочки със сигурност, тя да се направи замазка, защото повечето лепила са тънкослойни и реално това после ще компрометира целия ремонт. Започваме винаги от монтажа на сифоните, реално те ни дават ниво в цялата баня, като зоната, където ще ги монтираме, трябва да се обезпраши, трябва да се грундира, след което да се залепят с лепило за плочки. Разбира се, след като е изсъхнал грунда, при някои линейни сифони трябва предварително да се предвиди инсталацията на маншет, който после ще е необходим при хидроизолацията, защото реално ако се направи след замазката, то той няма да може да се постави правилно. Гледайте линейните сифони да са ви с ръб, с периферия, за да може после хубаво да се хидроизолира при тях. След което може да преминем към полагането на замазката. Грундира се целият пот, преди това се обезпрашава. Реално може да се мине и с лепило за плочки на гребен, за повече здравина преди полагането на зеленовлажната замазка. Следи се за наклона, разбира се, сантиметър и половина на метър. И разбира се, следим за влажността, трябва да се увлажнява замазката, в зависимост от температурите, поне един път на ден. Пропуснахме да кажем, че е хубаво тя да се отдели от стените с XPS, за да избегнем по-нататъчни напуквания следствие на линейни температурни отклонения и разлики. Ако има нужда от изправяне на стените или не са измазани, това може да се направи с вароциментова мазилка. Това по принцип е най-здравото, но доста мръсно, трудоемко, избягва се в днешно време. Повечето колеги предпочитат това да бъде правено с гипсокартон, като ако има някакви промени по ВИК-то, обикновено повечето колеги предпочитаме да изрязваме каналите след като сме изправили стените, след като е завършен този процес. Сега вече сме готови за полагането на хидроизолацията, като преди това може да шпакловаме с лепило за плочки с цел по-малък разход.